И здравейте хора, аз съм The Fire Gamer и днес ще ви покажа основните неща, с които да започнете, за да се научите как да рисувате Minecraft Art. Така, днес ще нарисувам Herobrine, за да ви покажа. Няма да използвам истински скинове, ще използвам този. Така, да започнем с краката. Като за начало, първо с Paint.net направете нов слой. От тук Add New Layer и изберете него. Проверете дали можете дали рисувате на него. След това тук, за да видите дали да не сте нарисували на бакграунд. Така, undo редо. Така, сега ще започнем с краката. Започвам с една лента от този инструмент тук, Line Curve. След това направете една такава линия. Идем да наместя. И направете това. Имате 4 опорни точки на линията, които можете да размествате и да промените линията. Отправо да направите крива. След това направете една линия тук, за да направите цял крак. Направете една тук. След това една тук. Изкривете я. И краката са готови. Сега да очертаем тялото. Ръката. До момент. Готово. Да направим другата ръка. Не е запълнено. Така, добре. Вече направихме почти цялата част от тялото и изобщо целият скин. Сега главата. Препоръчвам да направите по този начин така две линии и да ги изкривите, за да се оформи квадрат, но вие можете да го направите и с 4 отделни линии. Така, да видим какво се е получило. И ето го нашият една трета готов Herobrine. Сега да направим някои от лесните детайли, като например яката. Така. Готово. Рете на обувките. Леко надолу. Да изглежда малко по-естествено. Тези също малко по-надолу.
Предлагам да го направите така. Добре, готови сме. Сега да се вземем малко с останалата част, като косата, например. Предлагам да зумнете от тук. И започваме. Препоръчително е да го направите с молив, но можете да го направите и с линия, но по-добре е с молив, за да изглежда по-добре косата. За да се получат като косъмчета. Така да видим какво е станало. Идеално. Сега да се вземем с останалото от косата. То го направете така, за да изглежда по-естествено, все пак е коса. Добре, получава се. Така да преминем към очите. Има няколко вида очи, които можете да направите. Единият е с такъв заоблен правоъгълник. Единият вид са такива, но не изглежда добре така. Другият вид са такива, ако очите ви са две дълги, две широки. Но така не изглежда добре. Другият вид е по същия начин, но квадратни. Но това е много... Как да го кажа точно като скина. И няма да изглежда реалистично. Затова не ви го препоръчвам. Третият е с елипса, той е малко по-особен. Не ви го препоръчвам. Ето тук има и два вида, които може да ви заинтригуват. Единият е, ако искате да направите лицето на скина ви, например, как да го кажа, милчък, препоръчвам този вид очи. Херобрайн изобщо не е миличък, което е си ирония. И ето ги очите. Така да махнем всичко. А друг вид очи са, например, като тези, които аз направих на моя аватар за канала ми. Предлагам ви да го направите няколко пъти, докато ви се получи добре. Аз мисля да нарисувам тези. Добре. Да, мисля, че това стана най-доброто от всичко, което нарисувах за сега. Твърде високо.
ще го нарисувам отново. Само леко да зумна. Добре. Добре, това стана малко по-лесно от очакването. Изглеждам някак смешно. За сега изобщо не изглежда като Херобрайн. Все още не изглежда като Херобрайн, да му добавим и вежди. Да зумна. Да... Опа. Един момент. Да го видим без... Не изглежда като Херобрайн, но... Скоро ще я заприлича, след като добавим и цветовете. Така, горе-долу готови сме с лицето. Или всъщност да, готови сме. Да преминем към... Ами всъщност... няма нищо друго, освен главата. Всичко е един цвят. Така, да започнем с осветяването. Ще взема най-тъмния от тези цветове, защото YouTube прави всичко по-бледо. А то е по-светло и... Или изглежда, ще трябва да взема възможно най-близкият този цвят. Така, тук е една малка лента. Колкото да се вижда, че има и ръкав. И с бузата сме готови. Да. Така, сега да... Вижда, тук съм пропуснал няколко пиксела. Като сега ще попълня. Добре. Просто защо не копирам цвета? Явно е защо. Така.
Добре, ето го нашият странен Herobrine. Още малко по-тъмно. Мисля, че се приближаваме до цвета. Да, взехме го. Това беше малко фейл. Защо цветям тук? Ние това ще го махнем за сега. Тук да цветим. Да махнем това. Да махнем този леер. Да запълним цвета на косата. Така. Да отсветим и останалата част. Виждате, също трябва да са в този цвят. Да отсветим очите предварително. И ето го нашият не съвсем завършен Herobrine. Да вземем цвят от кожата. Който изглежда вече сме повредили. Тук също съм забравил. И ето го нашият безсенчест едноцветен Herobrine. Отиваме да го цвете тук. И добре. Вече сме горе-долу готови. Тоест на 2/3. Вземем четката 10. Оп. $55 е препоръчително. Или не. Май ще е по-добре 2. Или малко по... Добре, да опитаме с 20. Да, май 20 е идеално.
Пробвам да поштракате наоколо. Оп. Всъщност... Време е за малко... очертания под косата. Да мръдна. А тук да го изтъмним. Да стане поне малко по-равно. Така мисля, че е малко по-добре. О, да. Не забравям някои добри светлини, например. Не знам дали Херобрайн ще има чисти зъби, сигурно да. Тара! Ох. Сега малко да засилим цвета. И всъщност не малко, а доста. Не. Изглежда ужасно. Добре, само на очите. Този трик за първи път използвах при Мистер Fire BG, когато правих неговият спидат. И колко мъничко само го направих. Направо не видим. Добре. Да копираме цвета. Така. Да го направим на 20. Да оголемим малко. Твърде голямо, да смалим. Още малко. Идеално. Да поштракаме тук.
да стане малко по-реалистично. Добре, почна да се оформя. Така да... Добре. Малко по-тъмно. Малко по-светло. Предлагам да оголемите, например, на 15. Така. Малко да направим и това тук. Не стана ужасно. Ще трябва да върна доста назад. Махнем и тези точки. Добре, идеално. Да. Ако рисувате дънки, мисля, че това е доста добър начин, за да направите дънките по-дънкани. Защото вижте как се очертава. Сигурно ще стана напълно ужасно. Но ако променим цветовете, добре, дънките се оформиха. Така. Тук направим на 20. Твърде голямо.
Така, да добавим последните штрихи. О! Сега остана само фона. Мисля да го направя на хоризонтални тухли. Сега да изберем двата цвята. Бяло и тъмно синьо. И след това да добавим текста. Имам Minecraft шрифт, понеже съм се го изтеглил. Мисля някой път да направя и туториал. Не мисля да го направя с Minecraft шрифта. И... И ето го Herobrine. Надявам се да съм ви помогнал. Аз бях The Fire Gamer. Абонирайте се, харесайте клипа и коментирайте, ако имате нужда. Ако имате нужда от помощ. И... Чао!